Здравейте, мили деца! Както знаете, аз съм Каролина и днес ще ви прочита приказката Chicken Little. Чакайте само. Ето така изглежда от златната колекция на Дисни. И нека да започваме. Преди време имаше едно малко пиле на име Chicken Little. Един ден нещо удари Chicken Little по главата. Той си помисли, че небето е започнало да пада. Но баща му каза, че всъщност това е било просто един жълъд. Всички започнаха да му се присмиват, с изключение на приятелите му Аби, Рант и Риба. Баща му Бък също не му се присмя, но Chicken Little знаеше, че го е срам. Въпреки това, Chicken Little продължаваше да ходи с гордо вдигната глава. Дори когато другите деца му се присмиваха и дори когато си изгуби панталоните. Все пак всичко, което Chicken Little наистина искаше, беше баща му да се гордее с него. И така Chicken Little мислеше и премисляше, докато накрая му дойде идея, щеше да се включи в отбора по бейсбол. Бейсболът беше любимият спорт на баща му. Когато дойде неговия ред в играта, всички си мислеха, че Chicken Little ще пропусне и ще направи страйкаут. Но вместо това удари хоумрън. Бък беше много горд от сина си, а Chicken Little беше безкрайно щастлив. Сега вече нямаше да се налага двамата с баща му да слушат язвителни истории за жълъди. Но това, което падна от небето отново, и този път определено не беше жълъд, Chicken Little реши, че баща му много ще се разстрои, ако му каже, че небето е паднало отново. Ето защо Chicken Little извика приятелите си. Аби и Рант се опитаха да му помогнат да реши какво да прави. Междувременно Риба започна да си играе с парченцето от небето, докато то излетя с него. Летяха все по-нагоре и изчезнаха. Как можеха Chicken Little, Аби и Рант да спасят Риба? Тримата приятели най-накрая успяха да намерят Риба. Той се намираше в космически кораб. След като видяха как извънземните излизат от космическия кораб, Chicken Little, Аби и Рант смело влязоха вътре и освободиха приятеля си. Беше си страшно. Те тръгнаха, но никой не забеляза мистериозното същество, което следваше Chicken Little. Точно тогава извънземните се върнаха и започнаха да преследват Chicken Little, Аби, Рант и Риба. Извън космически кораб, надолу по склона и в полето. Приятелите трябваше да сигнализират до училището, за да предупредят всички, че извънземните атакуват. Тряс! Но когато жителите на градчета дойдоха, извънземните бяха отлетели. Никой не повярва на Chicken Little, дори и баща му. Chicken Little беше много тъжен, но на следващия ден се случи нещо странно. Мистериозното същество дойде в къщата на Chicken Little. То беше сладко извънземно дете, което беше много нещастно. Искаше Chicken Little да му помогне да се прибере вкъщи при родителите си. Chicken Little разказа на баща си за малкото извънземно и най-накрая баща му повярва. Но възникна проблем. Извънземните започнаха да атакуват градчето. Никой в градчето не знаеше, че извънземните просто търсят своя син. И сега всичко зависеше от Chicken Little. Chicken Little и баща му се опитаха да върнат бебето обратно на извънземните,
но вместо това бяха транспортирани в космическия кораб. Когато извънземните разбраха, че синът им е в безопасност, те благодариха на Чикън Литъл. Бащата на Чикън Литъл се гордееше много с него. Малкото пиле излезе голям герой. И всички заживяха щастливо. Край. Това беше приказката за Чикън Литъл. Надявам се да ви е харесала и ако искате още такива от златните поредици, напишете ми в коментар, абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Чао!